връзка с вас, сега добавим човек, който си търси работа в базата данни. Нека името на нашия потребител бъде Иван Георгиев. И нека Иван Георгиев бъде на възраст между 18 и 25. Локейшън показва къде той желае да намери работа, а той си търси работа именно в София. Адресът показва какъв е адресът на Иван Георгиев. Нека той да живее в Люлин 10. Срещу полето телефон записваме телефонът на съответния потребител, а от полето Крафт селектираме каква ще бъде професията, която Иван Георгиев желая да работи. Нека той желая да работи като Java програмист. От полето Education избираме какво е завършеното образование на Иван Георгиев. Нека да бъде Secondary. Полето Experience показва колко години опит има Иван Георгиев в областта на Java програмирането. Нека бъдат 7 години опит. При полето Specifications може да запишем някакви особености, които Иван Георгиев иска да упомене, докато кандидатства за работа. Да речем, той е много добър C програмист, също така много добър C++ програмист. Да речем, също така е много добър PHP програмист. Добавяме в базата данни Иван Георгиев с помощта на бутона Add. Сега, ако сме фирма, която търси работници в София, които да са Java програмисти или поне да се занимават с Java програмиране и имат опит поне 1 година в тази област и са на възраст между 18 и 25 години, попълваме по този начин полетата и натискаме бутона Search. В базата данни виждате, излизат около 10 човека, с които имат различни години опит в областта на Java програмирането и имат различни особености. Както виждате, повечето са C++ програмисти, PHP програмисти, повече се занимават с C също така. И ако компанията действително търси човек, много лесно, бързо и удобно може да се свърже с хората от този лист, тъй като разполага с телефоните и адресите на съответните личности. По абсолютно аналогичен начин може да се регистрира и фирма. Да речем, нека регистрираме една фирма, която поддържа филми. Нека да бъде Hit Movie Company. Снимките се извършват на територията на София. Срещу полето адрес записваме адреса на фирмата, да речем Надежда 2. Срещу полето телефон, телефона, който остава фирмата за контакт с нея. Срещу полето What job does the firm offer се казва, че фирмата търси актьори за работа. С заплащане, да речем 1004 лева на месец и 3 свободни места за тази длъжност. При Specifications може да се запише някакви особености, които търси фирмата в своите кандидати. Да речем, иска да могат да говорят български език. Bulgarian Language. Добавяме базата данни чрез бутона Add. Ако сме актьор, който търси работа в София като актьор с заплата над 300 лева на месец, търсим в базата данни с бутона Search. Излизат около 7 фирми, които са с различни имена и различни предпочитания. Както виждате, има някои, които нямат предпочитания, има за главни роли, за статисти,
Някои искат да се знае латински език, други български език. Както виждаме, това е нашата компания Hit Movie Company, която преди малко регистрирахме. И така хората, които са успели да се регистрират в нашата програма преди това, много лесно, бързо и удобно могат да използват адресът и телефонът, оставен от фирмата за контакт. По този начин пестим много време и финанси и на двете страни.